И така, завейте. Днес ще проследим матчът между Калиакра Каварна и Черноморец. Матчът ще се играе на градският стадион в Каварна. Виждате, двата състава вече са на терена, изведени от тримата съди. Първи съдия е Ахмед Ахмед. Ето го тимът и на Калиакра. Схемата на игра на каварненци е 4-2-3-1. Сега ще видим този и на Черноморец. Две промени в състава на Бутгазли. На мястото на Джуниор Мураес и Димитър Туркиски са Паланков и Преслав Юрданов. Всичко е готово, да чуем и първият сърдийски сигнал. Ето го и него. Начало на матчът Калиакра срещу Черноморец Бургас. Сега първо атака, Цанков Лабее подава към Тони Калво. Нека си пожелаем един хубав футбол и да носи резултатен матч. Сега Бонев е с топката. Възможност, Черноморе повежда междувременно на ЦСКА в Варна. Атанасов тук бърка Паланков. Но сега възможно за Преслав Юрданов. Преслав Юрданов кара един гол миналият матч срещу Миньор Перник. Хубав удар на Юрданов, но в аут. Наистина зрелищен матч се получи между Черноморец и Миньор Перник в миналия кръг. Матчът завърши, а тук контузия за Алберто. Неприятна травма получи Аулембо и е заменен от Георги Терзиев. Наистина неприятен инцидент, но играта е подновена. Тони Калво към Цанков. Цанков хубаво намери Боли. Боли стелизва наказателното поле, да Боли Греда. Гредата спасява Цветан Димитров и неговия отбор от гол. Бонев към Заков. Цанков хубаво отне. Паланков към Боли и възможно за поредната атака за Акулите. Асист по лявото крило. Едно на едно във Варна между ЦСКА и Черноморе. Много дълго време за Жанзис. Подаде към Боли. Удар на Боли в аут. Много активен левият фланг, не толкова десният на Черноморец. Виждате повторение удара на Боли. А след 20 минути игра, резултатът в Каварна между Калиакра и Черноморец Бургас е 0-0. Сега имаше няколко въздушни двубоя. Видимо повежданът Литерс. Не си е изненадваш резултат. Боли. Отново да Боли. Този път Светан Димитров спасява с една ръка. Опита се да направи падащ лист Боли, но неуспешно. Светан Димитров хубаво протегне ръка. Паланков центриране към Боли, който не може да играе с глава. После си се опита да стреля, бе изчислена топката. Все пак Николов отново към Боли. Отгоре повежден от Бероя. Цветан Димитров тук улови този удар на Боли. Сега Боли пресида. И Цанков огне Боли към Асис, който не можа тръгна да залъгва двама футболиста. Много му бе взета топката. Сега Цанков към Боли. Възможно за Боли и Цанков. И отново Боли. Преслав Юрданов. Удар на Преслав Юрданов бе спедян той. Сега Тони Калво се бори с глава. Паланков бърка. Генчев към Атанасов. Възможно за Калиакра. Авантаж, едно на едно. Литек се завинява на видима тугешка в отбраната на гостите и Боли
Много активен боли. Стреля от гани от дъгата на наказателното поле и отново аут. Виждате сблъсъка между Четин Судала и Боли. 5-0 са ударите в полза на Боли. 40-60 изглежда притежанието на топката. Генчев, чувате усвирквания по посока Ахмед Ахмед, защото не е отсъдил тук нарушение. Сега Танасов към Филипов. Филипов, една от малкото атаки за Калякара. Заков бе отнета топката и сега Асис. Боли. 2 минути е добавеното време на първото полувреме. Сега Филипов. Възможност за Каляка да направи нещо през първото полувреме. Не стана. Генчев и края първо полувреме. 0-0 между Каляка и Черноморец в един равностоен матч. И така, начало на второ по време на матча Каляка и Черноморец Бургас. Резултатът е 0-0. Тони Калво дясно за Бургази. Подава към Преслав Йорданов. Калво отново. Пак към Йорданов. Преслав Йорданов отново подава към Боли. Боли към Паланков, който стреля. Не успя. После удари, какъв пропуск от страна на Боли. Ето най-сериозното положение изобщо в този матч, след гредата естествено на Бургазли. Дали пък не се събраха твърде много тези пропуски и няма ли да струват накрая скъпо на тима на Бургазли? Видяхте, Боли просто бе изведен сам срещу вратата, но не можа да изпрати просто топката в аут. Свиркване в посока Преслав Йорданов от феновете на Каляка. Йорданов центрира. Не стана. Все пак възможност за Боли да поправи грешката си, не можа. Цветан Димитров лови 1-2 за ЦСКА срещу Черно море. Там обратът е пълен. Доста интересен матч се за формия. Заков. А играч в бяло лежи на терена, повдига се. Няма да има нужда от лекарски екип да влезе на терена. Сега Преслав Йорданов. Хубаво поедна гърди. Преслав Йорданов. Получава подкрепа от Боли. Не стана този пас. Може ли Преслав Йорданов трябваше сам да завърши. Реши да комбинира с Боли. Но много слаб бе паса и Цветан Димитров го пресече. Генчев, Четин Судала. Судала. Възможност. Заков. И Стоян Колев лови. Все още нямаме информации за състоянието на десният бранител на Бургазли. Сега Тедзиев. Георги Тедзиев към Цанков. Цанков към Преслав Йорданов. Отново Цанков, Боли, върна назад топката към Боли, пак Цанков и Преслав Йорданов. Калво иска топката на фланга, изпратя в аут Преслав Йорданов и смяна в състава на Калякра Кабарна. Филипов ще излезе на негово и Димитров и Судала излизат, Савев и Кунч влизат. Смяна и в състава на Черноморец. Николов, защитникът, излиза на негово място Жуниор Мураец. Явно Каляка ще, Черноморец Бургас ще заиграе с трима в защита, за да потърси победата до край. Сега Тони Калво подава към Асис. Жуниор Мураец трябва да направи разликата. Черно море изравнява на ЦСКА 2-2. Там резултата и Боли сбърка тук с паца. Дали пък черноморци не подцениха противника си с пускането на някой свой дезет. Вито грешка в тима на кабарненци. Жуниор Мораес към Боли. Боли връща към Мораес. Възможно за Мораес.
сбърка. И сега Филипов към Атанасов. Заков. Възможност. Сега възможност за Преслав Йорданов. Райчев е на гърба му. Йорданов ще успее ли да се освободи? Да. Подава към Боли. Който стреля Цветан Димитров избива. Ето как Боли трябваше тук, без заложен, просто да вкара тази топка в мрежата на Цветан Димитров, но страхотна намеса на вратаря. Лудогорец повежда вече с 2 на 0 срещу Берое Стара Загора. Преслав Йорданов към Боли, той към Тони Калво. Тони Калво, възможно за Калво. Уда на Калво града! Втора града за Бургазли и край на матча.